Може това. Важно да напишем нещо. Ти виждаш и сме некът време Фокия Штайнер. Организацията има дългогодишен опит в управлението на фондове от Европейския съюз, както в предприсъединителния период, така и в момента с структурните фондове. Отделни съвместни усилия на публични институции, каквито са Община Пирот и Община Вършец, и неправителствен сектор, което да се развива по-планово, по-кохезионно, с по-голяма сила едновременно, защото това при всички положения повишава качеството на живот на всеки един жител по места, както и разбира се на туристическия поток, който посещава тези места.